Поредната сесия на Европейския парламент, няколко важни, интересни поне за България теми. Първата е важна за България, но за съжаление за пореден път не както трябва се представи страната ни. Става въпрос за дебата за сирийските бежанци в България. Очевидно предизвикан от колегите от ГЕРБ и чрез тях от Европейската народна партия. Европейската комисарка Сесилия Малстрем се скара, че кризата не е достатъчно добре овладяна. Чухме от колежката от ГЕРБ Мария Габриел, че държавата не била добре подготвена. Тя е забравила при кое правителство трябваше да се подготви страната. Въобще внушения, които надали би трябвало да се обръщат точно към България. България не е най-тежкият случай с бежанците и при нас след кризата, която имаше и пика в края на миналата година, общо взето започват да се овладяват нещата. Затова имах доста остро изказване по този повод в пленарната зала. Други важни неща. Най-после достигна до гласуване в пленарна зала едно решение на Европейския парламент, с което отпадат апостилите, преводите на редица документи, особено свързани с гражданско състояние, актове за раждане, семейно положение, наследство и така нататък, за което се предлага да има унифицирани формуляри, които да бъдат използвани да се четат във всички страни членки. Това ще спести около 300 милиона евро годишно на европейските граждани. В България един апостил, това е печата на Министерство на външните работи, че един документ е важен, струва няколко лева и срока му е между веднага и по-дълго. Друга тема, която беше обсъждана, е един инициативен доклад, свързан с промените в енергетиката и климата. Важни за България моменти имаше в нея. Това, за което аз гласувах и бих искал да привлека вниманието, е първо да се ограничат максимално опитите и добива на шистов газ при тази технология на фракинг, която се използва в момента. Да се намалят от прекалено амбициозните цели, целите за възобновяеми източници, за енергийна ефективност и за намаляване на емисиите. Българската икономика има нужда от въздух, за да може да се развива по-нататък, без най-строгите норми европейски да бъдат прилагани за нея, поне през следващите 10 на 15 години. Също важна тема, която беше обсъждана, е свързана с авторските права. Авторите на музикални произведения, на филмови произведения ще могат много по-лесно да се регистрират в цяла Европа и да си получават средствата за това, което са направили. Няколко свързани с потребителите неща, включително това колко е голяма дамската чанта, или това се отнася за ефтините авиокомпании, какъв багаж може да качите на борда, без да се налага допълнително да се заплаща. Знаете, че някои от тях прекаляват с ограниченията. Това месото, пилешкото и свинското да се отбелязва точно откъде е произхода на месото и така нататък. Това бяха теми, които бяха изключително важни за тази сесия. Разбира се, обсъждахме и още една тема, която е свързана с приемането на данък върху финансовите операции. Важна тема. Надявам се и България да се включи към тези страни, които искат да го направят. За нея по-подробно може да се види изказването ми в пленарната зала.